Здравейте, приятели! Здравейте, прекрасни хора! Благодаря за милите коментари, благодаря за включванията, благодаря и за новите абонати, които пишат. Добре дошли в канала, на всички казвам. Днес не мислех да снимам влог, ако трябва да бъда честна, тъй като не се чувствах много добре. Не защото съм болна, а защото си имам моите месечни, да кажем, приключения, както всяка една жена. И сякаш ми се искаше да се почувствам малко, да се сложа грим и просто така да си повървим с децата, да ги закарам на детската площадка, тъй като днес не вали и ще бъде една идея малко по-добре времето, но пък си казах, получих няколко коментара. Та исках, може би, да не разводнявам много, но пък да споделя няколко неща с вас. Само да се извиня, не гледам право в камерата, тъй като и бутам и количката и ми е малко трудно, че се запахтявам с двамата герои, които са в количката и ядат грозде. Днес прочетох едно коментарче от... Чакайте само да се спра, че да мога да го прочета. И има там много въпроси, които мога да отговоря. Ние смислим да ходим до библиотеката и ще ви покажа хем нашето време как е в библиотеката. Ние много обичаме да ходим там, аз взимам и безплатни книжки от там. В смисъл, използвани са, хората също взимат много. Както и за себе си взимам, нямам много време да чета. Предпочитам да чета повече Библията. Мау, да, виж къде е Мау. Тя показва Мау и се изяла куклата. Не знам дали ще успея да отговоря на абсолютно всички въпроси, които ми е задала Ана, мисля, че беше. И ще продължим нататък. Thank you. Въпросът е от Ана. Здравей, от София. Случайно попаднах на твое видео, загледах се, много ми хареса и се абонирах. Възхитих се на твоите прекрасни деца и ти как се справяш прекрасно с тяхното отглеждане, за което много благодаря. Зачудих се коя зодия си. Струваш ми се борбен човек. Шегувам се. Зодията не е от значение. Малко забава, ама все пак наистина си борбен човек и ми стана интересно. На първо място само да кажа, не вярвам в зодии. Не съм този човек, който е воден от зодиите, но ще ви кажа, аз съм зодия Стрелец. Вярвам, че човека не е създаден по зодиакален знак, а от Христов образ и ние сме тези хора, които са по Христов образ създадени. Затова това ми е отговора за този въпрос. Колкото и да е трудно, отглеждането, това са най-хубавите мигове в живота ви и те съветвам от сърце да им се насладиш всъщност както го правиш и все повече. Благодаря. Децата много бързо растат и когато пораснат, ти се иска да се върне времето, когато са малки. Сестра ми има 3 деца и за това знам, че е така. Да, трудно е, наистина е трудно, но с Господ няма нищо невъзможно и в Него си оставам тревогите, притесненията, умората и Той връща и дава подновени сили. Трудно е. Сега, аз вярвам в Исус Христос и Господа и Света Богородица, като повечето християни в България. Много ме впечатли, че и ти си вярваща. Надявам се, не е някоя секта, защото вече има много. Естествено, като всеки българин, ще питам колко по-лесен е живота в Англия или по-труден. Любопитно ми е, мислите ли някога да се върнете в България? Прекрасно семейство сте, бъдете живи и здрави и благословени. Амин. Ана, благодаря ти много за прекрасният коментар, за това, че сте попаднали на канала ми и че имате желание да ме гледате, не защото аз съм прекалено интересен човек. Надявам се от дълбочината на сърцето си да бъда една вдъхновяваща майка към тези, които преминават през такъв момент. Също така не само майка, ами да бъда вдъхновяваща жена за тези, които все още нямат деца или пък се канят да има деца, или просто са възрастни баби и дядо.
дядовци. С това нещо ще отговоря кратко на последният въпрос, с това за Англия. В предния път бяхте ми задали коментар как се решихте да, един вид да избягаме от България. Това всъщност не е бягство, само да кажа. Ние не сме избягали от България. Просто това така решихме. Може би няма да навлизам в подробности, но живота не ни беше лесен в България по една или друга причина. Така се стекоха обстоятелствата. Господ ни води в тази посока. Ние много се молихме и търсихме решение. Аз дори исках да започна работа в Карнобат, но така се случиха нещата, че така и не успях. Искахме за позиция в Карнобат, в общината, за да разглеждам определени проекти, свързани с различна основа на къщата, да изчислявам. Общо взето беше хубава работа, общинска. Аз не съм обаче от тези хора, които седят на едно място и съм доста ден човек. Може би още в началото тогава не ми беше допаднала идеята, че ще седя постоянно на стол. Някои хора се борят за такава позиция, но аз не съм от този типаж хора. Може би съм доста ден човек и обичам да съм така сред хора. Работата там, която беше с 2 или 3 колеги, които почти не комуникираш с тях, просто ти си вършиш твоята си работа. Както и да е, няма да влизам в подробности. Така, молейки се, търсейки какво да правим. Аз тогава мъжът ми не работеше, всъщност се грижише още за свекър ми, за неговия баща, и по това време, ако ме следвате от по-дълго и някои, които ме гледате, сега нашият баща, наричам го баща, защото съм го приела за баща, тъй като някои хора не приемат чуждите родители за бащи, аз приемам. И сега в момента е в дом за възрастни хора с деменция. Ходим да го виждаме един път в годината, когато се прибираме и в България. Трудно е да се виждаме с него по-често, както и с моите родители, но пък не е и невъзможно всъщност. Тогава, може би, много беше напрегнат периода. Ние се омъжихме септември месец края на 2021 година и се преместихме окончателно като мъж и жена да живеем заедно, тъй като тогава живяхме. Аз живях в моя апартамент, който беше в Пловдив, а той беше с баща си на квартира в Пловдив. Заради, може би само за 1 месец и половина, и то единствено и само заради нашата сватба се преместихме. Един вид, за да бъде по-леко за Хасково, тъй като аз работих в Пловдив, той се премести в Пловдив близко до моят апартамент и така беше по-лесно да ходим до Хасково и да организираме самата сватба. Това беше самата и цел, за което след това началото на ноември месец, по-скоро края на октомври, аз напуснах работа в Пловдивската мандра и така се стекаха обстоятелствата, че трябваше да се приберем отново в Карнобат, тъй като по това време много трудно беше с нашия човек да се грижим. Той се влошаваше на определени етапи, когато беше далеч от своя дом. Затова пък решихме, докато ни намерим дом за възрастни хора с деменция, няма да направим никаква крачка да се преместим където и да е било. Пробвахме доста пъти аз да работя от Пловдив, когато заживяхме заедно. Тоест цял месец работих в Пловдив, нали, когато бяхме на квартира и не се получаваха нещата, то просто не ставаха и затова пробвах после в Карнобат, пак не ставаха нещата и тогава дойде идеята за Англия. Първо бях против това, защото аз никога не съм живяла в друга държава, но въпреки това пък ми беше интересно. Единственият ми страх и притеснение беше в това, че не знам езика.
или по-скоро бях чувала за езика, но не бях го учила. След което ние решихме да малко по малко да започваме да гледаме за самолетни билети и това беше началото на февруари. Ако искате ми вярвайте, беше доста трудно да го вкараме в дом за възрастни хора, тъй като той беше на 70-то място. Просто когато Господ има план за някого, той го прави на неговото време. Само това мога да кажа и да прославя Господа с това. Просто защото се намеси по правилното време и начин, тъй като мъжът ми щеше да загуби право да дойде в Англия след точно 2 години, ако не дойде в Англия. Тогава беше Брекзит и имаше условия. Та беше трудно и тогава просто на вяра, дето се казва, си запазихме билети за Англия, преди да сме го вкарали него в дом за възрастни хора. Така обмислихме нещата и си казахме, искаме просто да бъдем само двамата. Просто защото ние не успяхме да имаме меден месец, ние не успяхме да бъдем заедно, винаги имаше трети човек между нас, просто защото той няма други хора, които да са един вид да му помагат. Може би баща ми тогава се пробва да бъдем ние в Хасково, но нямаше как да се случи, много трудно и си казахме, това е решението, просто сме готови да опитаме. Разбира се, имахме билети за отиване и връщане. По това време трябваше да се купуват, може би и сега трябва, по същия начин не съм много запозната, тъй като имаме статути за отседналост. По това време трябваше да се купуват билети за отиване и връщане, защото аз нямах статут, трябваше първа да кандидатствам за статут за отседналост и да се прикача към статута на мъжа ми. Затова пък един вид беше трудно, затова така решихме, че трябва да купим самолетни билети и уговорката беше, че ако на мен не ми хареса, тъй като той е бил тук преди това, уговорката беше, че ако на мен не ми хареса, един вид ще се върнем и ще пробваме всичко. И най-вече го направихме това заради децата, защото искахме деца, но не успяхме да имаме през това време, докато бяхме в България, тъй като финансите ни достигаха, той нямаше как да работи и той се грижише с спестяванията си от Англия, когато е бил реално. Сега ще ги пусна, тъй като исках да го направя този запис в къщи, обаче няма как да се случи, то ще бъде лудница в къщи, те няма да се спрат, и не че тук ще се спрат, но ще бъде една идея малко по-добре. Бейти, мокро е там, мамо! Това е накратко историята ни, как решихме да дойдем в Англия. Тук е мокро, Нойче, мокро е тук. Трудно е, когато си сам, но може би ще продължи историята след малко, защото децата сега тук са на парзалката. Това беше нашето решение да дойдем в Англия тук. Не идей да пускаш и куклата. Хайде да отидем на другата парзалка, ела. Кратка история, после като дойдохме тук, ни беше най-трудно и по-скоро на мен. Не с това да свикна тук в Англия, то да ви кажа, живота е по-лесен тук. Разбира се, има и своите неща, които са трудни, но най-трудно ми беше на мен единствено за това, че, как да ви кажа, че не знаех език, може би около месец и половина ми трябваше да свикна с самата среда, след което ми трябваше и време да започна да говоря. Беше интересен период, ако трябва да бъда честна, но не е невъзможно, ако си настоятелен. Разбира се, че ще се справиш с всички неща, които идват пред теб. Никога не съм се притеснявала, че няма да се справя, може би защото съм имала сигурност в нашия Господ и първият един месец аз не работих, тъй като ми трябваха документи, след което имахме доста перипети с моите документи, да получа такива.
защото може би около година и половина чаках за тези документи и не успяхме да се отиваме тогава в България, за да се видим с моите родители. И така, още взето, това беше една от трудностите в Англия, когато дойдохме тук. После мисля, че беше малко по-лесно. Живота тук не е толкова, как да ви кажа, сложен, не е отекчителен. Ако си борбен човек и ако знаеш какви са ти целите, ако знаеш какво искаш от този живот и ако наистина търсиш да бъдеш в мъдрост в този живот, разбира се, че ще се справиш. Чужбина не е за всеки, това мога да кажа. Не всеки би се оправил с обстоятелствата като тук, просто тук има закони, които трябва да се спазват. Не е както в България да не спазваш такива закони и един вид, да. Имаме планове в момента да се връщаме в България. Да ви кажа, не, нямаме планове да се връщаме в България. Смятам, че на този етап България ще бъде трудно да се върнем в момента в България, тъй като доста неща се случват, преминава се валути. Тук е много по-удобно да започнеш работа, много по-лесно да започнеш работа. Не е толкова до финансите, но до устройването на живот, по-лекия живот. Няма такова да ти гледат постоянно в твоя живот, това какво имаш, колко печелиш. Никой не те пита колко се печели тук. Никой не те пита един вид колко имаш, с каква кола си и такива неща. Просто това нещо е по-лесно от една страна, тъй като в България те гледат по облеклото и по колата, колко имаш, а тук просто никой не го прави. Може да си с най-евтината кола, пък да си облякан с Louis Vuitton, ако нещо ви говори. И просто никой няма да ти го покаже. Идват на летището сумати хора, които са мега богаташите и хора, които реално не си знаят парите, дето се казва. Но защо трябва да гледаш човека по парите, а не се гледа човека по сърцето? Това какво е той отвътре. Така свикнах свикнахме просто тук с начин на живот, просто по-лесен е една идея. Това е общо взето с един вид идването ни в Англия. Не е било насилствено, как да кажа. Мога да кажа, че не съм си търсила мъж да бъде един вид насилник на мен, един вид аз да бъда боксовата му круша и разплод за деца. Предполагам, разбирате какво искам да кажа. Търсила съм си мъж, който да обичам и да се обичаме заедно. Може би сме нямали караници, когато сме или спорене някакво, когато сме били без децата, тъй като живота беше един вид, една идея по-лесен. Тук излизахме много в Лондон, разхождахме се, толкова мили моменти имахме в Лондон, ходили сме навсякъде през цял... Да, и сега, мамо. През цялото време сме обикаляли, дето се казва, всяка неделя ходихме в Лондон, тъй като билетите бяха по-евтини събота и неделя, то и сега са по-евтини, отколкото през седмицата. И за това, нали, решавахме. Това е, да. Купих им пилешко с картофки отдолу. Бавничко, дай да ти съблека само якето, дай да съблечем якето. Дай да съблечеме якето, да се помолим за храната. Господи, благодарим ти за храната. Благословия, очистия в името на Господ Исус Христос. Амин. Айде, брачето и то тук. И Ноа ще яде. И Ноа ще яде, изчакай малко само да дръпна напреди. Така. Така. Дай да съблечеме на Ноа якенцето. Да, така. Искаш мама да помага? Ето, Найче. Не си го изяла още. Добре. Значи в събота е винаги мола пълен, както можете да видите. Това са всички неща за хапване. Аз имам ето това
туристската там, където е динера. Абе, общо взето винаги е толкова натоварено събота и неделя. Не предпочитам тук да сядам да ядеме, но тъй като бяхме до мола, за да вземам четки за зъбки на децата, ще ги сменям. И ми е по-лесно да вземам от Boots и затова дойдохме тук. Да, сега ще отиваме в библиотеката. В 2 часа след 15 минути има сесия с песнички и разказване на истории. Ето ги. Това е Елизабет. Тук. А това е Ноа. Искат да играят. No, come darling. Come here, darling. Но и че внимавай, кога се катериш. И сега как. Хубава ли е книжката, мамо? Какво четеш? Четеш тук. Бъзбокс. Бъзбокс. Кротнати са. Ядат портокал. Още искаш. Не се говори, мамо, с уста, която е пълна. Вижте тук кой чака. Пералнята ми тук що изключи, трябва да я пускам. И съм си решила, че ще си пусна това столче тяхното, защото вижте колко е мръсно. Хубаво, че има възможност да се пуска в пералнята това нещо. На 30 градуса, на бързичко, за 30 минути. Вижте, искам само да ви покажа как се маха столчето. Колко аз съм го разкопчала. И ето тук всички тези неща съм ги разкопчала. Минава така. Това е говоря от старото столче. Ето я седалката. И идва чисто ново столче после. Значи, хора, намерих начин как да го развия. Но трябва да се развия тук 2 болчета. Сега ще ви покажа какво правя. Тия болчета ги развивам, за да мога да сваля цялото това нещо. Ето, искам да видите как го развих. Вижте колко е мръсно тук, където се събира. Сега ще освободя колана и ще го издърпам всичкото. Имам си помощничка, само да кажа. Ами, значи, хора, това ми е за пръв път. Това кошче ще го мия. По-скоро ще го пера. Не знаех, че това всъщност се маха, ето това нещо, и се развинтват болчетата. Запазвам ги и останаха ей така реално 2 плоскости. Пускам ги, за да могат да се изперат, защото виждам, че са вече доста зацапани, както виждате вие самите. Айде, че имам да мия и чини. Айде. Давай сапунчето да мием ръцете. Много съм се чудила дали да купя такава стълбичка, обаче после си казвам само да ми пълни място и да ми сакатерят, защото той много сакатери и ще стане някаква бела. Викам, няма да купувам стълбичка, толкова за мието на ръцете ще ги качвам така и така ще ги мия. Какво да правя? Значи, правя филийки с кайма и нашите деца се опитам да им дам. Те ни чакат. Ядат само хляб. Ей така. Искат да им ги режа и така хлябчетата. И така. И портокал ядаха. Това е яденето им. Така, сипала съм ти на тебе вече. Сега мама се сипа. Изчакай сега малко. Гледай да ни бутниш. Внимавай. Мама се слага. Пиеме чай от Ройбос. Слагам си малко чай. Вижте колко малко остава. И след това Ройбоса го пиеме с мляко. По принцип или с това мляко го пием, или с увесено мляко. Става комбинацията страхотна. Кавата, мако, кава. Лъжичка искаш? Ми кажи така, бе, дете. Кравата, така ли? Айде пи. Заповядай. Много така, това ни подариха тази жилечица, между другото, и така, мисля, че добре и отива. Аз по принцип съм малко така, не ми харесва точно този цвят, не знам, поне на мен не ми седи добре, но виждам, че на нея много добре и седи, тъй като е тя по-мургавка, както мъжа ми, така че да, мисля, че добре и седи и ще я носим.
Показвам ви реалната сцена от моето ежедневие. Почти края на деня, 8 часа и ще отивам да ги къпя. Сами можете да видите каква е ресторацията отново. Това всичко мен чака. Вижте в кошарата, вижте по пода, всички тези малки нещица, след малко почвам да ги оправям. Гледай да не са олеите само. Да. И той малкия пляска. Искате ли да изпееме новата песничка? Happy birthday. Новата песничка, не Happy Birthday. Happy birthday. Вижте малкия как са катери. Това е така всеки ден. Всеки ден са катери от тука, после влиза в кошарата и от кошарата излиза и пак влиза. Просто и той самичък си пляска горкичкия. Използваме ето това нещо на Юриаш, предполагам, знаете го. Това е Moisturizer. Вземете такъв подвлажняващ крем. Да му е малко... И ще си махам с това нещо, грима. Нарича се Old Glazing Balm. Може да сте го чували на тази марка е. Много ми хубаво ми маха грима. Мазничко е, хубаво излиза грима, така че да. Бях купила на мъжа ми ето тази свещ с жасмин и сантал и наистина много хубаво мирише. Опитваме да си, когато се къпим, си я слагаме тук и се ароматизира много добре. Ето ми го и моето лице реално. Чистичко, свежо. Сега влизам да се изкъпя, за да може да съм чиста цялата и ще си направя моята рутина вечерна. Косметиката, която ползвам е ето тази на Nux с такава роза. Много е хубав хидратиращ крема. Този крем също използвам. Сменям ги, т.е. с бадем. Това ми е летния крем, който почти не успях да го ползвам. Много хубаво мириши. Имаме такова олио, но съм го прибрала. Сега ще се намажа с ето това. Чакайте да ви покажа косата ми. Скоро време наистина ще трябва да се го стригвам. Искам да видите колко дълга е станала. И спряла съм витамините да ги пия може би от 2 или 3 месеца. 3 месеца даже. И все пак дълга расте. Много дълга. Добре, хора, аз ви оставям. Тъй като мъжа ми си прави масажче, нарязахме си портокалчета и ще си пинем пак по едно чайче. Така че благодаря ви за чудесният ден. Благодаря ви за това, че останахте до края на видеото. Бъдете здрави, бъдете благословени и до скоро! Чао!